тези, които вече са видели, моля да поемат надясно и така се получи една върхушка, един кръг, за да могат всички гости да се насладят на колата. Не сме предвидели да сложим на подиум, на висок подиум. Това се отказа проблем, така че моля ви, тези, които вече са видели, да започнат да се движат в посока надясно към сцената и към другия край на центъра. Да, моля ви наистина освободете сцената, тъй като знаете какво се случи с рок иконата Кирил Маничков. Нека да не повтаряме такива неща и да се пазим. Моля ви, никой да не бъде на сцената, освен от техническия екип. Ако не, бабата ще вземе сопата и бастуна и ще видите какво става. Да, ето да. Ако може част от охраната да се вземе да направим този коридор, за да могат всички гости да се насладят на колата. Паките да излизайте, бе! Не искам да изземна. И така, вече някои от вас се насладиха на тази прекрасна гледка. Аз лично не съм я видял. И ще помоля наистина тези, които са се заснели, които си направили селфита, сторита, да се отдръпнат от периметъра и да дадат възможност и на другите хора да се насладят и те да си направят снимки и да видят този прекрасен автомобил. Окей? Така че, моля ви, съдействайте на екипите, които са около автомобила. Моля двамата ръководители охрана да се заемат да оправят коридор, да може да се видят колата. Колата тук няма да избяга, до 7 часа ще може да всички да видят. Ръководител охрана, ако може да се вземат веднага коридор от дясната страна на колата. Точно така. Ръководител охрана моля да осигури коридор, така че тук да има текучество на хора, които са си направили снимка и на хора, които тепърва искат да направят. Има как си сълзали. Ара, бе, тръгнете на някъде, бе, да Продължаваме. Имаме желание да продължим с първата част на презентацията, която ще може да видите интериора на това отворени врати. Това няма да се случи, да осигурим това коридор, за да осигурим текучество на хора. Стани! Или го пробива? А? И така, първи впечатления, автомобила е наистина извънземен от това, което аз виждам тук от сцената. Надявам се вие да виждате по-добре и да изпитате наистина максимално удоволствие от това, което виждате пред себе си. Аз лично много бих искал да сляза и в автомобила, но не знам дали това ще се случи. Може би някой ден. Така че още веднъж ще помоля тези хора, които си направили снимки и са докоснали до Алиено, да се отдръпнат, така че тези, които имат желание, нека и те да влязат тук в коридора и да могат и те да се насладят на това прекрасно творение. Ще работи, не?